Здравейте отново. Днес ще разкажа на какво се спрях аз. Спрях се на Лейландия. Разбира се, има много варианти, в които човек може да замени лейландито с нещо друго, като лигуструм, орлов нокът или друго растение, което е подходящо за жив плет. Но в случая аз вече имам лигуструм от другата страна на двора и реших да вкара малко разнообразие с лейландито. Първоначално се бях спрял на туя, но всички сте чували, предполагам, за болести, които атакуват и черната златка, която атакува в днешно време туите. Тук имам около, мисля, 42, ако трябва да съм точен, като растения, като тези най-финните, най-крехките са поставени в земята при около 3 седмици, може би, или 4 седмици. Причината да ги подменя с други е, че децата в играта се ги постъпкаха. Подменил съм 1, 2, 3, 4, 5, 6 растения. Радостното е, че всички останали, които са вече на около година почти, като тези, които виждате в момента, се развиват много добре и няма абсолютно никакъв проблем с тях. Нито съм ги пръскал с инсектицид или фунгицид или каквото и да е. Това, което получих аз като информация от интернет пространството, е, че са изключително здрави дървета. Лично аз смятам да ги оставя на около 3 метра високи и след това да ги подрежа с идеята след това се сгъстят. Разстоянието, на което са сложени едно от друго, е 90 см до метър. Поколебах се дали самите растения да не ги сгъстя, както виждам някои хора на през 50-60 см ги поставят едно от друго. Но моята идея е да оставя дървото да се расте, да направи хубава коренова система, да има място да диша, както се казва, и да стане истинско здраво дърво с здрави корени. Това е причината да са на по-голямо разстояние. Отделих време и разгледах парковете, които са в близост до нас, как са лейландите. На повечето места са на метър, метър и 20. Недостатъкът тук е, разбира се, трябва да чакам повече време да се сгъсти самия плет. Но не така или иначе бърза работа нямаме. Мога да изчакам година-две повече, за да се получи желания от мен ефект. Съветват ме, когато пораснат, да ги пръскам 3 пъти в годината с някакъв инсектицид. Това е профилактично. Не знам дали е нужно, ще продължа да се интересувам. Казва го по-скоро като превентивна защита по моите растения, понеже те били по-податливи на болести и на различните видове насекоми. Всяко едно дървче има в близост до корена, както се вижда тук, една дюзичка, вързана към централния маркуч. Поливам ги поливам ги на всеки 3 дни по 1 час. Вечер, късно вечер в 4 часа. 4 часа до 5 часа сутринта, понеже водата е студена, за да няма стрес за корена, да може самото растение да използва максимална част от водата, да се изпарила. Сега ще ви покажа това растение, което виждате тук. Надявам се вижда вече добре от слънцето. Е високо метър и 10-15, метър и 20, може би. И е сято също от разсад, висок 50 см, креха, както видяхте по-рано. В момента е доста
разклонено и това е за една година и няколко месеца. Може би, не помня с точност. Големият резултат в прираста дойде, когато, както се вижда тук, свежото, когато сложих капковото. Тия левандите обичат вода. От всички разсадници, които посетих, всеки ми посъветва да ги поливам първите 3 години. След това растението си прави силна коренова система и не е наложащо да се полива. Сега тук имаме едно растение, което не знае, но как някой му е щупил връхчето. Не знам дали са децата, дали съм аз, дали е някакъв друг фактор. Не знам дали ще се види. Ето това е връхчето. Ето тук щупеното връхче на растението. И само за 3 седмици или 4, както казах, ще не помня точно както сложих капковото, този клон се обърна нагоре и пое ролята навръх. И този новия прираст е за 3 седмици или 4. Около 15 см някъде. Опитвам се да дам информация на тези ентусиасти като мен, които решават да прекарат повече време на село и на чист въздух. И защото да, от многото коментари, многото статии в интернет, които се четат, малко е трудно човек да осмисли кое е правилно и кое не е правилно, но толкова доколкото всеки търси различен ефект. Моето желание е тук до 3 години този плет, жив плет, да е станал абсолютно плътен, да е станал около 3 метра висок и да се радваме на едно зелено, прекрасно живо плече. Така че надявам се, съм бил полезен. Сега ще сляза в долната част на двора да ви покажа левандицата колко по-добре се развиват, когато са вкоренени от около година и половина. Ето това, тук тези растения, които виждате, са абсолютно здрави. Надявам се, съм бил полезен и се надявам да се случат при мен нещата, както аз съм си ги пожелал. Довиждане.